Евродепутатът Ангел Джамбазки заяви, че ще обира някои от срещите по време на европредседателството да се проведат в Кюстендил. Кюстендил е, освен крепост на организацията, е на изключително важно направление по темата, която говорим като важна за председателството, именно Западните Балкани. Това, което ще се случи, и аз съм уверен, следейки преговорите, разговорите, изграждането на инфраструктурата, която да свързва Черно море и Адриатическо море. Този път мина през Кюстендил. Само преди няколко дни министър-председателя на връщане от Световния икономически форум в Швейцария оповести финансиране за магистралата между София и Скопие. Това са 200 км, които в момента се пътуват 4-5 часа. Това ще позволи на целия регион да се съживи. Ще позволи по времето на този при изграждането на този път ще позволи, освен на местните хора, да имат много по-голяма заетост, ще им позволи да развиват всички съпътстващи начинания, бизнеси, които са покрай един голям международен път. Така че след години, в които цялата Западна България, Кюстендилското краище, Буселиградско, Кюстендил региона, бяха на една затворена граница от 18-та година насам, идва времето, в което да се изгражда инфраструктурата, идва време, в което да има развитие. Ангел Джамбазки коментира и коридор номер 8, изграждането на който ще доведе до по-голям просперитет и повдигане на жизненият стандарт в региона. Причината да няма коридор номер 8 бяха геополитически интереси на държави извън Европейския съюз, извън Балканите. Защото старата връзка антибългарска може да забележите в протестите в Солун. Виждате две знамена, гръцко и сръбско. Това е причината да няма коридор номер 8 и съюза им от 12-13 година. Сега обаче, след 100 години, след 18-та година, след края на Първа световна война, историческият зар, историческият шанс се обръща в наша посока и ние трябва да го използваме максимално. Най-сигурната и най-стабилната връзка на Балканите, а оттам и на Европейския съюз, е Черно море, Адриатическо море, това е Македония, по средата България, Македония, Албания. Това минава през изграждането на този коридор номер 8. И тук, забележете, говорим не само за път. Път е една част от този коридор. Говорим за железопътна връзка, говорим за газова връзка, говорим за енергийна връзка. Това ще оживи региона и особено Кюстендил ще оживи икономически региона, защото знаете, където има транспорт, където има енергетика, където има газ, там има просперитет. А където има просперитет, има мир. Да, Сърбия ще се противопоставя колкото може, да, Гърция ще се противопоставя колкото може, но те загубиха Балканската война тези дни. Може би не са го разбрали. Но ще го видят все повече. Загубиха, когато между България и Македония беше протегната и стисната ръка. Европейската комисия договорено отпуска финансиране за започване на проектирането и съобщенията и съобщителните връзки. В Македония вече е започнал изграждането на трасето, а в България предстои да се изгради бърза връзка от Дупница през Невестино до Кюстендил и Гюешево.